Старши треньора на Лудогорец Георги Дерменджиев не бе доволен от играта на неговия отбор в равенството срещу ЦСКА 1-1. Все пак специалиста не бърза да дава окончателен отговор на въпроса загубил ли е отбор на Лудогорец титлата. Според него все още има два матча срещу ЦСКА в втория полусезон на шампионата, които ще решат кой ще вдигне титлата в края на сезона. Вижте какво каза още Георги Дерменджиев веднага след матча с ЦСКА. Да ви кажа, ние не сме доволни от равенството, но и самия матч беше такъв, повече на един отборства и мисля, че футбола доста отстъпи. Щом има червени картони, аз винаги съм казал, че те повлияят. Променя се тактическа постановка, променя се и самата игра. Първо ние получихме червен картон, което наруши тактическата постановка на отбора. Предполагам и за ЦСКА било също. Аз още вчера казах, че това за нас е един пореден матч от първенството. Така че ние си вървиме матч за матч, матч след матч и така. Наистина има много матчове. Да се надяваме, че ще бъде в наша полза. Значи това е изключително точна дума, матч, а не футбол, не спектакъл, не игра. Имаше ни прехвърлящи топки от защита към нападките и толкова. Може ли си така да изглежда, ама те прехвърлящи топки те вкарват в твоето поле. Така че това е моето обяснение. Ние бяхме абсолютно реални във всичко. Така че ЦСКА беше отбора, който имаше много сериозни претенции и за часа на матча, и за деня на матча. Ние подходихме изключително нормално в това отношение, като така добри колеги, равностойни, искахме да се получи един наистина добър матч, един спектакъл тук между първия и втория. Мисля, че е абсолютно излишно да се нагнетяват такива атмосфери, не влияят добре. Добре е, че наистина има много хора, че искат да се подкрепят отбора. Това може да се уважава от всички това нещо. Но в крайна сметка загуби доста футбола, защото за мен, пак повтарям, това беше една игра на единоборства. Така нямаше смислени неща. Виждате, че и голите ситуации бяха изключително малко, независимо, че ние бяхме с човек по-малко, така, малко по-дълго време. Още вчера ви казах, аз лично не съм се интересувал кой съдия ще свири. Значи, и искам тук да ви кажа пак. Значи, ние имаме добри съдии, обаче това напрежение, което се създава върху тях, всеки може да бърка и ние бъркаме. Така че за мен той се справи съвсем нормално в матча. Виждате за какво става въпрос. За един обикновен фаул, се скача по пейките, реагира се, къде знае какво е станало и един тъч, дали обратен или не обратен тъч. Така че мисля, че трябва да ги оставим на мира, да могат да се ръководят матчовете така, както трябва. Лудогорец винаги има много високи задачи. И аз предполагам, че за него този резултат няма да го удовлетвори. Но той е изключително умен човек. Разбира и разбираш и знаеш. Така че той го е наблюдавал и го е гледал матча. Така че мисля, че той, пак повтарям, като резултат няма да бъде задоволен, но като е гледал така, като играе, какво се става и какво се получава. Мисля, че това е една игра на нерви и мисля, че са провокирани много. Аз винаги съм казвал и съм твърдял и това е така. Лудогорец има най-добрите футболисти в момента и когато го провокират някой, те искат да играят футбол. Затова така реагират. Всеки ще реагира така. Предполагам, но мисля, че те се държаха изключително достойно и разумно на терена. Верно е, може да се получи фал и от едната и от другата страна. Вие видяхте, че аз не говоря нищо за ЦСКА, как са влизали в единоборство и така нататък.
Емоционално състояние. Аз пак съм около коментирал много. Един път е на едно изключително високо ниво, зависи от изчерпването и противника, срещу който играят. След това е необходимо известно време, нали, пак да се възобнови това нещо. Днеска трябва да ви кажа, че бяха много добре мотивирани за този матч. И в крайна сметка играха и се представиха така, както трябва. За самия матч, който беше предложен като игра. Не, говорите за психолога, аз извинявам. Не съм доктор Флойд, има на един ваш състезател, румънец. В един момент се опита да нокаутира съдията. Странишния съдия. Това е избит на емоции, нещо подсъзнателно. Аз извинявам, че такива сложни въпроси. Ами аз се извинявам, че няма да мога да ви отговоря точно на този въпрос, защото как е искал да го нокаутира и що го нокаутира. Това с... Всеки е рита силно топката в различни посоки. Нали, нали виждате, че футболистите е ритат в различни посоки, като и видят, като могат да ритнат. Членът на управителния съвет на ЦСКА Иво Котев също изрази своите претенции от съдийството в матча с Лудогорец. Вижте какво заяви той. Коментара ми за двобоя, аз смятам, че стана един добър матч. Особено през второто по време диктувахме категорично събитията на терена и смятам, че заслужавахме победата. При всички положения смятам, че играхме по-добре второто по време и наистина трябваше да се поздравим с успеха. Момчета търсаха победата до последния съдийски сигнал, за съжаление не я получиха. Но равенство, гледаме напред, продължаваме и така. Пет точки остава разликата, доколко това е добре за ЦСКА, можете и да увеличите. Точките си точки 5, 8, 3, няма значение. Важно отбора да играе добре, така както игра второто по време. Независимо от всички обстоятелства, които съпътстваха преди и по време на матча събития, мисля, че момчета се показаха истински характер и бяха мъже на терена до последния съдийски сигнал. Много нервен матч, заслужени ли бяха картоните? И имаше ли спестени? Ами, за картоните, колко са заслужени, вие преценете, само ще ви питам, ако видите паднал човек на тротуара и го ритнете, сигурно ще ви вкарат затвора или на малко от най-близкото полицейско управление. Естествено. Това, ако не е втори червен картон за Лудогорец, какво да бъде? Ама понеже вече така станахме нарицателни, че ревеме, няма да ревеме. Какво да ревеме? Така е видял, така е отсъдил. Жалко, че обяснение имало обяснение е колко още да изгона. Ами, като има червен картон, ще изгониш. Като няма червен картон, няма да изгониш. Какво да ви кажа? Обстановката тук бе доста нажежена. Феновете на ЦСКА бяха гневни. Успяхте ли да видите какво се случи? Господин Петричев бе наплют. Не можах да видя, не, нямаше как да видя. Имах други ангажименти, не мога да коментирам нещо, което не съм видял. Хектор ги отвори днес врати, стадионът отново е пълен. Да коментирате това и все пак и подарка, който дадохте на феновете в началото на двобоя. Това е най-малкото, което нашите фенове заслужават. Мисля, че ви видяхте една уникална атмосфера. Мисля, че само привържените на ЦСКА могат да направят такова нещо в България. Нещо уникално. Армията до толкова години не сме виждали толкова пълна. Съжалявам, че не можахме да им подарим една победа на феновете, но в крайна сметка равенство. Трябва да го приемем. Скандиранията мафия и транспарантите, които феновете използваха от своята трибуна, за да изкажат мнението си и за Любослав Пенев, и за Български футболен съюз. Нали разбирате, че каквото и да кажа в този случай ще бъде интерпретирано по всякакви начини, затова ще запазя мълчание по въпроса. Господин Котов, имате много контузени пресеницата. Луис Суарес се прибра в последния момент. Мислите ли, че ако тези футболисти бяха на разположение, ЦСКА ще се поздрави с победата? Вие видяхте, че включването на Луис Суарес беше уникално. Той направи едно много силно включване, изключително раздвижи нашата атака по крилата. Беше много така настоятелен, търсеше попадение. За съжаление не го получи. Според мен е това, което чух и видях, срещу него имало нарушение за ДУСПА, но в крайна сметка нека гледаме видеозаписите, тогава да коментираме. При всички положения, ако Луис Суарес не беше обиколил половината свят, за да дойде от националния отбор, щеше да е много по-свеж и много по-полезен отбор. Един от големите акционери в ЦСКА, Петър Манджуков, направи едно от редките си изявления след матча между червените и Лудогорец. Вижте в следващите минути какво е неговото мнение за матча. Изпуснаха ли червените победата и според него Лудогорец голям отбор ли е? Футбола, като всеки спорт, има винаги един победител.
случая равния резултат. Според мен всички видяхте първото полувреме. Ужасно беше. Имахме, според мен, шанс да решим матча. Лудогорец имаха едно положение и направиха гол. Това е моето скромно мнение. Нещо друго от първото полувреме май опитахте да намекнете или? Ами, сега аз не обичам да коментирам поведението на съдиите. Те имат право на решение. Има различни така, коментари, но според мен двата отбора играха добре. Лудогорец, естествено, един голям отбор също. Не случайно играе в Шампионска лига. Дай Боже, на следващите матчове, които имаме с тях, да се представим по-добре. Господин Манджуко, виждате из ваша помощ, ЦСКА намира. Трябва да бъдем по-спокойни в така, коментарите и в Лудогорец е един голям отбор, както и нашия ЦСКА. И затова победа, ако имаме над Лудогорец, има по-голяма стойност. Нали? Бъдещето на ЦСКА. Моля? Господин Манджуков, как виждате бъдещето на ЦСКА? Еми, бъдещето на ЦСКА, вижте, ЦСКА е преживяло много така тежки моменти. Ще преживеем и този. С общи усилия, ни го казваме всички. С общи усилия, фенове, ръководство, акционери. Това е момента, в който мисля, че постепенно има консолидация на тия три елемента, които определят движението напред на ЦСКА. И аз съм оптимист. В момента всичко върви според вас добре. Е, това е много силно казано. Отбора има още проблеми. Това е ясно на всички. Треньора, мисля, че господин Младенов прави необходимото да консолидира, да сработи екипа на целият отбор, като точно като тим, а не като индивидуални изяви. И аз смятам, че ако така продължи, следващия полусезон ЦСКА ще има не по-лоши резултати. Да се надяваме и да вярваме, че ще бъде така. Как изживяхте атмосферата? Днес сектор ги отвори врати. Моля? Как изживяхте атмосферата? Днес стадиона отдавна се бе пълнил така, както днес. Аз мисля, че за атмосферата на стадиона всички видяхте, че феновете са... разбира се, малко повече фойерверки, малко повече дим. Даже в един момент се притесних дали в тая мъгла няма да се случи нещо неприятно. Но това е нормално за стадиони в България. Виждане и приятна вечер. С мнението на Петър Манджуков след края на матча между отборите на ЦСКА и Лудогорец слагаме край на темата на дербито между червените и шампионите. Поглеждаме вече и към матча, който се игра в столичния квартал Надежда между Локомотив София и Хасково. Там столичните железничари успяха да спечелят трудна победа, след като трябваше да обръщат резултата. Алексиев откри за Хасково в 32-та минута, но Шеходи се превърна в герой за Локомотив София с двете си попадения в 33-та и 49-та минути и по този начин даде три точки на Локомотив София. Вижте в следващите минути какво казаха двамата старши треньори Димитър Васев и наставникът на отбора на Хасково Емил Велев. След което ще чуем и вашите въпроси. Господин Васев, заповядайте. Важни три точки. Това беше важно, да вземем трите точки и така да се опитаме, още да сме в играта и да се опитаме да атакуваме тази първа шестица. Естествено, бях сигурен, че матча няма да е лесен. Така и стана. Терена допълнително затрудни така, играта ни. Но съм доволен от желанието. Въпреки, че допуснахме гол, дигнахме се, изравнихме бързо и до края на матча търсихме така, положенията, търсехме гола, поведохме, имахме още положения. Доволен съм от старанието и от желанието. Колеги, въпроси? Да чуем на канал 3. Днес Тедил Генов прави изненадал две колеса. Кой е дяхното си приятел? Бранеков така ще отсъства по-дълго. Генов е болен с температура, не можа и той да участва. И което е притеснително така, не ние е дълга скамейката. И тези проблеми неминуемо се отразяват. Още повече, че вече така се натрупаха и много мачове. Но се надявам да се мобилизираме и да изкараме. Три мача остават реално. Важно за вас, не,
той до този момент играеше с така проблеми в Ахилеса. Операцията е по-скоро до изчистване, не е нещо сериозно според мен, но трябва да се направи. Лошо е, че се съвпада сега с един така цикъл от три мача, които с днешния четири, които са изключително важни за нас. И реално тези мачове ще ни решат съдбата. Ще вземе ли така по-съществена роля в шампионата или не? Колеги, други въпроси към Димитър Васев? Неувереност пред гола, сега ще казах, че днес, особено през своето горето, се пуснаха много положение. Ами, то е хубаво, че ги създаваме. Не бих казал неуверено, защото на две или три ситуации гредата така им помогна. И ние нямаме много опции в нападение, още повече, че пропускам и Преслав е контузен. И когато някой отсъства от така офанзивните ни футболисти, е нормално да имаме затруднения. Но хубавото е, че имаше така много агресия, много скорост, създадохме много положение, греди. Надявам се, в друг мач да влезат. Мимо от миналия сезон Мартинов беше повечето футболист на Локомотив София. През този сезон сякаш Шекодие е човек, който изпълнява неговата работа. Не. Какво може да кажете за... Шекодие се представи добре. Хубавото е, че той е така борбен човек, постоянно търси положенията. Така и това е най-ценното му. А радостното е, че напоследък започна и да вкарва. Силният човек е колектива в нашия отбор. Не сме се затворили, както видяхте. Играхме атакуващо. С малко повече късмет, обаче домакините взеха трите точки. Благодаря, господин Велев, за коментара. Чувам въпроса към 3. Господин Велев, какво дават тези грешки? На качества? Това са грешките. Видяхте елементарни грешки. Вместо да подадеме топката на вратаря, ние даваме на противника. Да, имаше ефект. Видяхте, че първото по време дори поведохме. С изключение на една ситуация отляво, когато напредна Румен Трифонов, те нямаха нищо отбора на Локомотив София. Но веднага след като отбелязахме нашия гол, дойде и пак тази грешка, отбелязването на гола на Шехуди. Това може би до някъде идва и от несигурността в нашата защита. След като се намираме на последно място, значи има някакви причини. Бившият футболист на Левски Валери Божинов напомни за себе си и изигра най-силния си матч от началото на сезона в италианската серия Б. Божинов заедно с неговия отбор Тернана завършиха 2-2 в дербито с Перуджа. Като гост 28-годишният футболист се разписа в 25-та минута пред близо 20 000 зрители на стадиона Ренато Кури в Перуджа, като попадението на Божинов бе за резултата 1-1. Той бе бурно свиркан заради начина, по който изрази радостта си. Божинов отиде пред феновете на Перуджа и с жестове успя да ги раздразни. Иначе това е втори гол за Валери Божинов в първенството, след като е изиграл 10 двубоя от началото на сезона в серия Б. Останалите попадения бяха дело на Параджини в 22-та минута, който даде преднина на Перуджа. Божинов, както вече стана дума, се разписа за 1-1 в 25-та. Фачинели в 63-та отново даде преднина за Перуджа от Дуспа, а Авенати в 78-та донесе точката на Тернана. Юношеските формации на Левски днес имаха смесени чувства, след като първо юношите до 17 годишна възраст разбиха Лудогорец с 7-0 на стадион на Георги Аспарухов. Наистина сериозна победа за играчите на Левски. За победата се разписаха Божилов на два пъти, Козовски, Стефанов, Кабов, Найденов и Славков от Дуспа. Сините футболисти обаче, които са родени след 1 януари 2000-та година, записаха болезнено поражение от ЦСКА в вечното дерби при децата. Единственото попадение за ЦСКА бе дело на Валентин Антов в 24-та минута, като по този начин червените са записали втори
пореден успех с 1-0 срещу Левски в тази възраст. Ние преминаваме вече на темата Б-група, където днес се изиграха срещите от 14-ти кръг във вторият ни ешелон. Ето и резултатите, които се получиха. Созопол, Пирен Разлог 2-2, Локомотив Мездра, Ботев Гълъбово 0-4, тежка загуба за отбора от Мездра. Локомотив Горна Оряховица, Бургас 2-1, Пирин Благоевград, Монтана 2-2, това е дербито между първи и втори във временното класиране. По два гола отбелязаха и двама футболисти на Пирин Благоевград и Монтана. След малко ще стане въпрос, кои бяха те. Раковски срещу Септември Симитли 3-6, изключително резултатен двубой в град Раковски. Черноморец, Спартак, Варна 2-1, Верея, Ботев, Враца 4-0 и Банско, Добруджа 2-1. Ето сега и класирането. Монтана е лидер в временното класиране с 34 точки пред Локомотив Горна Оряховица, които с победата си се изкачват на втора позиция пред Пирин Благоевград. 31 точки има отбор от Горна Оряховица срещу 30 пункта за Пирин Благоевград. Виждате, на четвърта позиция Банско с 24, Пирин Разлог е с 23, Созопол, Добруджа, Бургас следват, а в дъното на класирането Ботев, Враца е с 14 точки, Черноморец и Спартак, Варна са на последните две позиции, съответно с 13 и 3 точки. А в дербито между Пирин Благоевград и Монтана, играно в Благоевград на стадион Христо Ботев пред 1200 зрители, Драги Коцев се разписа на два пъти, докато бившият централен нападател на Левски Мирослав Антонов също вкара два гола за равенството 2-2 между първи и втория във временното класиране, с което Монтана остава на лидерската позиция. Обръщаме поглед към В-групите, защото днес имахте възможност да наблюдавате пряко в ефира на канал 3 дербито от Югоизточната В-група, където в Карлово едноименния Левски успя да запише почетна загуба като домакин на Тунджа Ямбол с 1-2. Отбор от Ямбол победи. Вижте подробности от Кристина Александрова. Левски Карлово загуби от Тунджа Ямбол в среща от 16-ти кръг на Югоизточната В-група. Как се разви тази среща? В 9-та минута се създаде първата по-опасна ситуация пред едната от двете врати. Това се случи пред вратата на домакините. Едно центриране отляво, което беше овладяно от Николай Петров. Той отправи удар към вратата на домакините, но топката излезе в аут. В 10-та минута по-късно Дилян Димитров се възползва от грешка в защитата на Левски при изнасянето на топката. Вратар на Карлово Светан Тодоров обаче успя да спаси. В 13-та Александър Андонов излезе на голова позиция след грешка на Евгений Кириленко. Поредна такава в отбраната на домакините. Отново Светан Тодоров успя да се намеси вещо и да успее да запази резултата нулев, без да допуска гол в своята врата. В 20-та минута Левски успя да отправи първия си по-опасен удар в очертанията на вратата на своя съперник от Ямбол. Георги Бичев беше човека, който стреля от дистанция, но вратарят на гостите Даниел Хълов също се наложи да се намесва в този двубой и успя да избие топката. Така се стигна от 22-та минута, когато Николай Петров успя да открие резултата в полза на Тунджа Ямбол. След поредна грешка в защитата на Левски, Спас Дончев намери Петров в наказателното поле и деветката на Тунджа се разписа за 0-1. Резултатът се покачи до 0-2 в 36-та минута. В голмайстор за отбора от Ямбол се превърна Александър Андонов, който с далечен удар успя да прати топката в левия ъгъл. Вратарят на домакините беше излязъл по-напред и не успя да реагира адекватно при тази ситуация. Да отбележим отново, че бранителите в синьо носят огромна вина за това попадение. В 41-та минута Георги Бичев от състава на домакините успя да върне едно попадение. Малко преди почивката така завърши този двубой при 1-2, след като Веселин Тахчиев отправи удар. Вратарят на гостите успя да избие, но Бичев беше на точното място, за да успее да върне едно попадение в вратата на своя съперник. 1-2 на полувремето. През втората част можем да отличим по-малко ситуации и положения за гол. Предвид тежкият терен, футболистите вече бяха уморени. Две смени в състава на Левски още със самото начало. Едната от тях беше дори и на вратарския пост, защото титулярният вратар се контузи и Цветан Тодоров не успя да продължи тази среща. Той беше заменен
заменен от своята резерва Иван Гаганелов, който се представи, можем да кажем, блестящо като втори страж. 78-та минута Николай Петров с гръб към вратата успя да овладе едно подаване, излъга цялата защита на Левски и дори успя да отправи удар, но Иван Гаганелов спаси своите от ново попадение в своята врата. И в 84-та минута Левски се опита да стигне до изравнително поне попадение в този двубой. Едно нарушение срещу Стоян Маринов беше отсъдено на дъгата на наказателното поле. Маринов обаче стреля в стената. Последва домакински натиск, можем да кажем, пред вратата на Тунджа Ямбол. До попадение така и не се стигна и двубоят завърши при резултат 1-2 в полза на гостите от Тунджа. Важна победа за отбора на Ямбол, в която те успяват да спечелят 3 точки, които им помагат в борбата за по-предно класиране. Това е към този момент. От този матч утре ще имате възможност от 11 часа и 30 минути да наблюдавате наживо още едно дерби в ефира на канал 3. Това ще бъде матчът от Асеновград, където едноименният тим от Асеновград ще се изправи срещу пореден съперник в своята югоизточна В група в търсене на поредни 3 точки и много важна среща за отбора на Борислав Караматев, в която ще бъдат преследвани нови важни 3 точки. Резултатите от Англия, където в момента се играе голямото дерби на английския футбол между Арсенал и Манчестър Юнайтед. Киран Гибс си вкара автогол в 56-та минута, с което червените дяволи водят до този момент. 68 минути изминават от тази среща и червените дяволи с аванс от един гол имат време обаче артилеристите да достигнат до пълен обрат дори до края на матча. Останалите матчове в Англия, които се играха днес, бяха Челси срещу Уест Бромич 2-0. Евертън победи Уест Хем с 2-1. Лестър и Съндърланд завършиха при равенство 0-0. Манчестър Сити и Суонзи завършиха при резултат 2-1 в полза на гражданите. Отново важна победа за Манчестър Сити. Нюкасъл и Куинс Парк Рейнджър завършиха при резултат 1-1. Свраките успяха да вземат минимална победа. Стоук Сити изненадващо загуби от последния Бърнли с 1-2 на Британия Стадиум в Стоук. Наистина шокираща загуба за феновете на Стоук Сити. С това нашето предаване за днес завърши. Успяхме да ви покажем всички отзиви от матча между ЦСКА и Лудогорец. Завършил при равенство 1-1. Останете с програмата на канал 3. От целият екип реализирал предаването. Приятно и спокойна вечер!